Замисляли ли сте се защо понякога само един месец е достатъчен, за да промени посоката на живота ни? Август е точно такъв период. Месец на важни избори, нови възможности и резултати, които ще зависят от решенията ви. Здравейте! Аз съм Милена Иванова Ея, а вие сте с подкаста "Числата говорят" и нумерологичната прогноза за август. Август идва с различна енергия от юли. Ако през изминалия месец бяхме потикнати да приключваме, да се освобождаваме и да затворим стар цикъл, сега настъпва време за движение, възстановяване и нов импулс за развитие. След направените изводи през юли, започваме отново да гледаме напред. Много хора ще усетят желание да възстановят контрола над живота си, да подредят приоритетите си и да изградят по-стабилна основа за бъдещето. Това обаче не означава, че всичко ще се случва бързо и без усилие, защото август ще изисква лична отговорност, дисциплина и добре обмислени действия. Най-добри резултати ще постигнат хората, които не се отказват лесно и следват целите си последователно. През месеца на преден план ще излязат работата, кариерата, финансите и дългосрочните планове. Времето е подходящо да насочите вниманието си към онова, което може да ви донесе повече сигурност, стабилност и реално развитие. Възможни са решения, свързани с нова работа, собствен бизнес, инвестиции, големи покупки или подобрения в дома. Важно е да не действате прибързано, защото август ще подкрепя само разумните и практични решения, а не действията, продиктувани от момент на емоция. В личните отношения също ще настъпи период на преосмисляне. Връзките, изградени върху доверие и уважение, могат да станат по-стабилни. А там, където има премълчани проблеми, неудовлетворение или натрупано напрежение, ще се появи необходимост от откровен разговор. Истината ще излиза по-лесно наяве и ще бъде все по-трудно да се запазват отношения, които съществуват единствено по навик или от страх от промяна. Август няма да бъде еднакъв за всички. За едни ще донесе заслужени възможности и развитие, а други ще бъдат изправени пред избори и изпитания, които могат да определят следващите им месеци. Затова наблюдавайте внимателно случващото се около вас. Не пренебрегвайте знаците, не бързайте с важните решения и насочвайте енергията си към хората и целите, които имат истинска стойност за вас. Останете с мен, защото след малко ще разберете за кои рождени дати август ще бъде по-благоприятен и кои хора трябва да бъдат по-внимателни, какво ще донесе месецът според вашата лична вибрация. Очаквайте след минути. Но преди да започна с прогнозата, за всеки един от вас, нека видим за кого август ще бъде най-добър и кои от вас е добре да бъдат малко по-внимателни през този месец. Най-силна подкрепа от енергията на август ще получат хората, родени на 6, 12, 15, 19, 21, 26, 28, 29 и 30. За тях месецът може да донесе повече възможности, добри новини, успехи в работата, както и финансово развитие и положителни промени в личния живот. Разбира се, това не означава, че всичко ще се случва без усилия, но ако действате на време и вярвате в себе си, съдбата ще бъде на ваша страна. По-предизвикателен период предстои за хората, родени на 4, 5, 13, 14, 22, 23, 24 и 31. За тях август носи хармония и уроци. Възможни са забавания, повече напрежение, неочаквани проблеми или ситуации, които ще изискват търпение и разумни решения. Ако сте сред тези рождени дати, не се тревожете. Кармичните периоди не идват за да ни наказват. Те идват за да ни покажат какво трябва да променим, какво вече не работи и на къде е време да поемем. Именно в такива месеци човек може да израсне най-много.
Ако тези прогнози ви помагат да разбирате по-добре себе си и събитията около вас, абонирайте се за канала Числата говорят. Така няма да пропускате месечните прогнози, ежедневните насоки и всичко ново, което подготвям за вас. Нека сега обърнем внимание и на енергийните символи на август. Водещата вибрация на месеца е нотата Ре, символ на вътрешния баланс, увереността и способността да изграждаме стабилна основа за бъдещето. Цветовете, които ще бъдат най-силно подкрепящи през август, са бялото, златното, оранжевото и жълтото. Те носят повече яснота, оптимизъм, жизненост и добро самочувствие. Може да ги използвате в облеклото си, в дома или в работното пространство, когато предстоят важни срещи и решения за вас. Билката на месеца е риганът. Освен с добре познатите си полезни свойства, в енергийно отношение той се свързва с пречистване, вътрешна сила и възстановяване. Цветята на август са гладиолата и слънчогледът. Гладиолата символизира характера, устойчивостта и волята да продължим напред, а слънчогледът ни напомня винаги да търсим светлината, дори когато преминаваме през по-трудни периоди. Кристалите, които могат да ви бъдат добри помощници през този месец, са сардоникс и перидотът. Перидотът помага за освобождаване от натрупаното напрежение и привличането на нови възможности, а сардониксът се свърза с стабилността, увереността и успеха в дългосрочните начинания. А сега продължавам с личната нумерологична прогноза за всяка една от 9 вибрации или, както ги наричам аз, нумерологични близнаци. Ако сте родени на някои от посочените дати, независимо през кой месец или година, тази прогноза е за вас. Първата лична вибрация е 1. Това са родените на 1, 10, 19 и 28 число. Ако през последните месеци сте имали усещането, че сте в застой, през август нещата най-накрая започват да се раздвижват за вас. Това е месец за ново начало, нови идеи или смели решения. В работата ще се открият възможности да покажете какво можете. Ако мислите за нова работа, повишение или собствен проект, знайте, че сега е моментът да направите първата крачка. Финансите ще бъдат стабилни за вас, стига да избягвате излишните разходи. А пък в любовта бъдете открити и не се страхувайте да изразявате желанията си. Съветът на числата за вас е да поемете инициативата. Август е месец, в който вие трябва да направите първата крачка. Какво имам да кажа на хората от лична вибрация 2 или родените на 2, 11, 20 и 29, независимо през кой месец или година? На вас през август ще ви бъде показано, че не всичко се случва с сила. Понякога най-добрите резултати идват с търпение и правилен избор на момента. На преден план ще бъдат отношенията ви, както в личния живот, така и в работата. Очаквайте подкрепа, нови партньорства или възстановяване на важна връзка. Финансово месецът е спокоен, но избягвайте импулсивните покупки. В любовните отношения ви очаква повече близост и искреност, а необвързаните могат да срещнат човек, който постепенно ще заеме важно място в живота им. Съветът на числата е да се доверявате повече на интуицията си. Мили тройки или родените на 3, 12, 21 и 30. Август ви носи вдъхновение, повече общуване и нови възможности. Това е един от най-силните ви месеци в творчески план, подходящ за обучение и работа с хора. Възможни са нови предложения, допълнителни приходи или шанс да реализирате идея, която отдавна обмисляте. В любовта ви очакват приятни емоции, романтика и нови запознанства. Съветът на числата за вас
е да се концентрирате върху една основна цел. Именно тя ще ви донесе най-големия успех. А сега идва ред и на нумерологичните близнаци, чийто период ще бъде провокативен. Започвам с лична вибрация 4 или родените на 4, 13, 22 и 31. За вас август е месец на кармична разплата, която ще се изразява в забавяния, промени в плановете и трудни ситуации, които ще изискват повече търпение и дисциплина. Не приемайте трудностите като наказание. Те идват, за да ви предпазят от погрешни решения и да ви покажат какво трябва да промените. В работата бъдете организирани, а в финансов план избягвайте големите разходи. В личния живот ще стане ясно кои отношения си заслужава да запазите. А пък съвета на числата за вас е да приемете уроците на този месец спокойно, защото те ще отворят път към нещо много по-добро в бъдеще. Грижете се за здравето си, защото в този период ще бъде уязвимо. Следващата група нумерологични близнаци, която ще бъде подложена на проверка, е вибрация 5 или родените на 5, 14 и 23. И при вас август е кармичен период. Очаквайте повече промени от обикновеното и не се изненадвайте, ако плановете ви се променят в последния момент. В работата бъдете внимателни с документи, договори и обещания. Финансово не поемайте излишни рискове, а пък в любовта избягвайте прибързаните решения и дайте време както на себе си, така и на партньора си. Съветът на числата е да бъдете гъвкави, колкото по-лесно приемате промените, толкова по-бързо ще преминат. Обърнете внимание на здравето или по-точно бъбреци и отделителна система. За лична вибрация 6 или родените на 6, 15 и 24, август е един от най-благоприятните месеци през годината. Очаква ви любов, радост и щастие. Отношенията могат да станат по-стабилни, а необвързаните от вас имат отличен шанс да срещнат специален човек. В работата ще получите признание, а при някои от вас са възможни по-добри доходи или нови възможности за развитие. Месецът е благоприятен за дома, семейството и важните лични решения. Съветът на числата е да приемете с благодарност всичко хубаво, което животът ви изпраща. За лична вибрация 7 или родените на 7, 16 и 25, август дава възможност да забавите темпото и да чуете себе си. Ще имате нужда от повече спокойствие, размисъл и време за важни решения. Не бързайте, правилният момент ще дойде. В работата всичко ще се развива добре, ако действате последователно. А пък в любовта бъдете по-открити към чувствата си. Съветът на числата за вас е да се доверите на вътрешния си глас. Той няма да ви подведе. За лична вибрация 8 или родените на 8, 17 и 26, август е месец на успехи, амбиция и финансово развитие. Очаквайте възможности за професионален растеж, по-високи доходи или реализиране на важен проект. В любовта ще е необходимо да намерите баланс между работата и личния живот. Съветът на числата за вас е да вярвате повече в себе си. Пред вас се отваря период с голям потенциал за успех. И сега стигам до последната група нумерологични близнаци или хората, родени от вибрация 9 на 9, 18 и 27. За вас август е месец за освобождаване и завършване. Ще приключите стари ангажименти, ще оставите зад гърба си ненужни тревоги и ще направите място за нов етап в живота си. В работата ще завършите успешно започнатото, а в личния живот ще получите яснота за отношенията, които си заслужават да останат. Съвета на числата за вас е да не се страхувате да затворите една врата. Само така ще се отвори следващата.
И накрая стигаме до нумерологичния календар за месец август, една от най-полезните части на прогнозата. Целта на този календар не е да ограничава избора ви, а да ви помогне да изберете най-подходящия момент за важните си действия. Знайте, че когато едно решение е взето в ден с по-благоприятна енергия, то обикновено се развива по-леко, с по-малко препятствия и с по-добри резултати във времето. Преди да премина към конкретните дати, искам да отбележа, че август е месец, в който трябва да се действа по-внимателно и обмислено. Особено при важни финансови решения и дългосрочни ангажименти е добре да се съобразявате с енергията на деня. Дните за подписване на договори, уреждане на документи и вадене на лични карти са 3, 17, 20 и 27 август. За покупка на автомобил най-подходящи са 6, 7, 8, 17, 25 и 26 август. Ако ви предстои посещение при лекар, психолог или терапевт, най-добре е да го насрочите на 4, 7, 13, 22 и 25 август. За плащане на сметки, кредити и други финансови задължения използвайте 1, 3, 6, 8, 10, 12, 17, 21 и 26 август. За почистване на дом, освобождаване от стари вещи и приключване на ненужни ангажименти най-подходящи са 4, 5, 13, 14, 22 и 23 август. Ако развивате собствен бизнес или искате да привлечете повече клиенти, използвайте 15, 16 и 25 август. За реклама, маркетинг и представяне на нови идеи може да се възползвате отново от същите дни. Дните за годеж или сватбено тържество са 6 и 25 август. Това включва както подписване на граждански брак, така и тържества. За кръщене и други важни семейни родови събития използвайте отново 15 и 16 август. През август не разполагаме с достатъчно благоприятен ден за покупка на недвижим имот. Затова, ако имате възможност, е добре подобна сделка да бъде отложена за по-подходящ период. За инвестиции, свързани с деца, образование, бъдеще на семейството, най-подходящи са 8, 15, 17 и 26 август. А пък най-силните и успешни дни, в които можете да планирате по-важните дела през месеца, са 6 и 15. Стигам и до най-негативните кармични дни за август, които са общо 8 на брой. Това са 4, 5, 13, 14, 22, 23, 24 и 31 август. В тези дни избягвайте прибързани решения, големи покупки и излишни конфликти, доколкото това е възможно. Ако търсите дни с по-силна финансова енергия и потенциал за привличане на изобилие, обърнете внимание на 10 и 19 август. Това са най-благоприятните дати за действия, свързани с финанси, развитие и увеличаване на доходите. Ако искате да получавате всеки месец пълния нумерологичен календар, разширени прогнози и допълнителни анализи, както и още практически насоки, може да ме подкрепите в Patreon. Там публикувам съдържание, което няма да откриете в YouTube. Линка ще намерите в описание под видеото. Благодаря ви, че останахте с мен до края на тази прогноза. Надявам се, че числата и посланията за август са ви били полезни и са ви дали повече яснота, спокойствие, увереност за предстоящия период. Ако това видео ви е било полезно, абонирайте се за канала, харесайте видеото и споделете в коментарите коя част от прогнозата най-силно се припокрива с вашия живот. Ще се радвам да прочета вашите впечатления. Очаквайте и следващите ми прогнози тук в канала всеки месец. Пожелавам ви един успешен, осъзнат и хармоничен август. Аз съм Милена Иванова Еа, а вие бяхте с Числата говорят. Благодаря ви и до нови срещи. И помнете, числата винаги говорят, нужно е само човек да се научи да ги чува.